Ленин написва за компромисите през септември 1917 година по време на критичен за Русия момент. След февруарската революция Русия се движи от нестабилна двувластна система, при която властта е разделена между временното правителство, ръководено от Александър Керенски, и съветите. Напрежението между временното правителство, социалистическите фракции на меншевиките и есерите, които го подкрепят, и болшевиките се засилва. Правителството е неспособно да реши ключови проблеми, като прекратяване на войната, решаване на продоволствената криза и разпределение на земята към селените. Но меншевиките и есерите го подкрепят, защото смятат, че Русия първо трябва да премине през буржуазно-демократичен етап и чак тогава ще е готова за социализъм. Болшевиките, водени от Ленин, категорично отхвърлят тази логика. Те твърдят, че съветите като органи на работническата и селската власт трябва незабавно да поемат управлението, без да се съобразяват с временното правителство. Ленин критикува меншевиките и есерите за готовността им да правят компромиси с временното правителство. Той твърди, че подобни компромиси предават интересите на пролетарията и селените, защото поддържат система, която основно обслужва буржуазията. Според него, действията на меншевиките и есерите са контрареволюционни, тъй като техните компромиси удължават живота на капиталистическия ред и отлагат социалистическата трансформация. Коалиция в този момент между буржуазните и социалистическите сили само може да заблуди масите, че реформите могат да разрешат системните проблеми. Но такава коалиция е нестабилна и контрапродуктивна. Вместо това е нужна ясна революционна позиция и болшевиките, според него, трябва да отхвърлят всякакви съюзи или компромиси, които размиват революционния план и предават революционните идеи. Но да се отхвърлят компромисите като цяло е погрешно разбиране. Енгелс е бил прав, когато е разкритикувал комунистите-бланкисти, които са казвали без никакви компромиси. Като според него това е празна фраза, тъй като някой път компромисите са неизбежни. Целта не е да се отхвърлят всякакви компромиси, а когато се налага такава ситуация, да се избере такъв компромис, който остава верен на принципите на революционното движение. Компромисът, който могат да направят болшевиките в ситуацията по това време, е да се въздържат да изискват незабавно прехвърляне на цялата власт на пролетарията, а вместо това да се върнат към по-ранното си искане властта да отиде при съветите и да имат пълно право на пропаганда. Това е тактическо временно решение, което ще укрепи революционното движение, като се избегне изолирането на болшевиките, докато постепенно подготвят масите за завземането на властта. Какво е значението на това есе? То внася стратегическа яснота в позицията на болшевиките в момент на политическа несигурност, подготвяйки почвата за Октомврийската революция. Ленин критикува реформизма, подчертавайки необходимостта от революционни действия, вместо постепенни подходи в ситуация като тази по време на написването на есето. И Ленин разграничава също принципни и непринципни компромиси. Закъснели мисли. Така Ленин е искал да озаглави бележките си. Защо закъснели? Защото това есе е било написано в петък на 1 септември, но не е успял да достигне до редакцията в същия ден, а след като е прочел вестниците от събота и неделя, той е смятал, че вече дори за това е късно, дори за този компромис и вече няма как по мерен път да се постигне развитие. Керенски вече не се е нуждае от есерите и щял да консолидира властта си с помощта на буржуазията. Но все пак Ленин е сметнал, че тези записки биха имали историческо значение и затова биват публикувани.